Лична година 11. Пробуждането или изгарянето. Лична година 11 не е като никоя друга лична година. Това не е просто като лична година 2. Това е портал, който се отваря пред нас. Тук интуицията е изключително силна. Сънищата могат да ни говорят. Съдбата ни среща с определени хора, които са с мисия, в която можеш да попаднеш и ти. Това е кармична година. Но тази вибрация носи и голямо напрежение, тревожност, както и голямо объркване. Тъй като в лична година 1 ти е дадено абсолютно всичко, което си поискал, лична година 11 ще ти направи тест дали всичко това, което си взел в лична година единица, можеш да го носиш достойно и тази година в 11-ката. Можеш ли да понесеш светлината или тя ще те изгори? Това казва лична година 11. Тук идват само избрани. А ти? Един от тях ли си? Ако искаш да разбереш отговора на този въпрос, можеш да ми зададеш въпросите си на лично съобщение тук, в моят канал на TikTok. Ако все още не си го проследил, каня те да го направиш още сега, както да погледнеш и моята страница във Facebook, която носи същото заглавие, както тук в това приложение TikTok, или да последваш линка, който съм закачила в биото, който пък линк ще те отведе в моята група в Telegram, където пускам интересни статии, както за личните години, така и за цифрите, на които сте родени, или денят, в който сте попаднали, в каква вибрация ще бъде, като съм дала и свободен достъп на всеки един да зададе въпросите, които го вълнуват, и да може да разреши набързо даден казус или проблем, в който е попаднал. Очаквам те!